Дълбока позната тема. Съпруг в командировка. Прибира се един ден по-рано и заварва в апартамента си непознат мъж. А, вероятно чакате мен? Пита съпругът. Е, доколкото знам, вас ви чакаха утре. Отвръща непознатият. И ми тогава? Защо сте подранили толкова? Еми, снощи имах у вас среща с жена ви. И тя къде е? Озърта се мъжът. Еми, нали за това чакаме? Сопва се непознатият. Черен се е прибрала. О, вие сте истински джентлмен. Възхищава се съпругът. Пътешественица. Нова версия на Станислав Марашки, Михаил Шишков и Веселин Мезеклиев. Когато тя в живот с мен се връче, вълнува знак на нейната любов. Добави. Жестъчтеше мен недалече, то трябва за това да си готов. Понеже да пътувам по-кълбоко и да се връщам късно вечерта, да споделя се за верен мъж леглото. Мило е вече моята. Аз разбрах, ще трябва да живея, очаквайки я вечно като рок. Тя значи ще е моята Одисея, аз да ме ще бъда Пенелоп. Тя значи ще е моята Одисея, аз да ме ще бъда Пенелоп. Ако се завърне в Итака, дори след някой непланиран бой, ще знае тя, че Пенелоп я чака и с топли ласки ще я срещне той. За миг усетих своята битна изхрета, изригнах, но ме срещна весел глас. Нали ще бъде на една планета, значи ще съм с тебе, мили аз. И аз разбрах, ще трябва да живея, очаквайки я вечно като рок. А значи ще е моята Одисея, аз да ме ще бъда Пенелоп. Я значи ще е моята Одисея, аз да ме ще бъда Пенелоп.